Важно за здравето, електронните цигари водят до разрушаване на човешката ДНК. Това разкриха учени от университета в Конектикът, Съединените щати. Специалистите твърдят, че електронните цигари са толкова вредни, колкото и традиционните. Живко Константинов по тази тема. Миналата година Кралският лекарски колеж заключи, че здравните проблеми, причинени от електронните цигари, едва ли надвишават и 5 на 100 от тези заради тютюна. Реших да потърся алтернатива и я намерих в електронните цигари. Имаше един период около 6 месеца, когато се отваряха всеки ден едва ли не магазини за електронни цигари. Електронните цигари се представят като здравословна алтернатива на отровния цигарен дим. Малко по-късно обаче се оказа, че това е рекламна стратегия. А учените отсякоха, че все пак съдържат никотин и други вредни химикали. В пълнителите се съдържа пропилен гликол и още 5 вида толуоли, които изключително зле въздействат върху дихателната лига. Димитър продава цигари и от двата вида. След бума на купуването на електроните, когато пушенето на обществени места беше забранено, търсенето им замира. За мен е българския традиционалист. Или пуши, или не пуши. В нашите магазини електронна цигара не е продавана, може би, от година и половина. Пристрастеният към обикновените цигари Янко ги отказва преди 6 години. Усещах, че ми влияят зле. Твърди, че отсъствието на цигарен дим променя живота му. Аз самия се чувствам доста по-добре, откакто пуша електронни цигари. Няма задъхвания вече, няма сутрешно кашляне. Специалистите обаче са категорични, че това е моментно. При здрави хора, инхалирали електронни цигари в продължение на 5 минути и изследвана функция на белите дробове след това, се установява, че се снижава функцията. Това е химия. А всяка една химия за мен е, надали може да е безвредна за човешкия организъм. Пише, че има пропилен гликол и растителен глицерол. Дали така обаче? Доверяваме се на етикетите. Доверието обаче няма да ни предпази от болестите, казват лекарите. Хронично обструктивна белодробна болест, предизвикана от електронните цигари. Ако повярвам, че наистина са вредни, да, бих спрял да пуша. За новините на Нова, Живко Константинов.